Неизряден шофьор направи опит да подкупи полицай в Пазарджик. Безплатни хирургични прегледи за деца в многопрофилната болница в областния град. Третокласници направиха драматизация на разказа «Апостолът в премеждие». В последния работен ден на седмицата гледате новините на Телемедия. Аз съм Елена Ламбрева. Слабо земетресение е усетено тази нощ в Пловдив. По данни на сейзмологичния център на БАН, магнитудът му е 3,6 по Рихтер. Няма данни за пострадали хора и материални щети. Епицентърът на земетресението е на около 4 км от Асеновград. Трусът бе усетен и в Пазарджик. Няма данни за нанесени щети. Неизряден шофьор направи опит да подкупи полицай в Пазарджик. Мъжът опитал да се размине с налагането на глоба, вместо това обаче той е задържан и прекаран нощта в ареста. По случая е образувано бързо производство, съобщи за Телемедия говорителят на областната дирекция на полицията Мирослав Стоянов. Пазарджик ли е задържан, след като предложил подкуп на двама униформени полицаи? По време на специализирана полицейска операция за активен контрол над участниците в движението по пътищата в цялата област, полицейски екип спира за рутинна проверка Пежо с чужди регистрационни табели. Мъжът, който се оказа от Пазарджик на 46 години, колегите са установили, че е извършил нарушение по закона за движение по пътищата и са предприели действия за съставянето на фиш. Виждайки това обаче, той е решил да оправи работата така, както обикновено се изразяват водачите и е подхвърлил в задната част на автомобила на кората на багажника две банкноти, всяка с номинал от по 10 лева, като се е надявал, че с това ще му се размине. Колегите са реагирали незабавно, той е бил задържан, на място е извършен оглед, банкнотите са иззети като веществено доказателство, а спрямо водача, освен че вече има фиш, има и бързо производство за предлагане на подкуп на полицейски служители. От полицията отчитат, че случаите, в които се предлага подкуп на униформени, не са рядкост. Този тип престъпление има своята периодичност във времето, може би повечето са случаите през летния период, но като цяло намаляха, имали сме случаи, в които в рамките на един месец между 6 и 8 са случаите на водачи, които са се опитали да подкупят полицейски служители или водачите или пътуващите от тях техни близки и роднини. Към момента това не е често срещано явление, но трябва да заявя към всички водачи, че с това си действие те извършват престъпление и спрямо тях ще бъдат взети всички мерки, предвидени в закона с цялата им строгост. Ето защо от полицията не съветват шофьорите да правят опит да се отърват от глоба посредством подкуп. 12341 моторни превозни средства са проверени в рамките на разпоредената специализирана полицейска операция в страната. Извършен е контрол на 13608 водачи и пътници. Съставени са 3669 фиша и 767 акта за установени административни нарушения. Акцент в акцията бе недопускането на управление от водачи, употребили алкохол, наркотични вещества и техни аналози. В рамките на изминалия ден са установени общо 34 водачи, качили се зад волана след употреба на алкохол, а под въздействие на наркотични вещества или техни аналози са засечени да шофират 16 водачи, като 6 са отказали тестване. Общинските съветници в Пещера приеха бюджета 2024. Само един от местните парламентаристи гласува против, а мотивът му бе, че парите, заложени в бюджета за спортните клубове, са недостатъчни. Без дебати бе приета и другата точка, залегнала в дневния ред на извънредното заседание. Бюджет 2024 на община Пещера залага на запазване на финансовата стабилност чрез спазване на действащите нормативни актове и бюджетна дисциплина. По приходите в размер на 30 818 103 лева, в това число приходи за делегирани от държавата дейности в размер на 19 582 538 лева, по приходите за местни дейности в размер на 11 235 565 лева. Бюджетът е разработен така, че да гарантира финансова обезпеченост на всички структури на бюджетна издръжка, категоричен е кмета Йордан Младенов. Община Пещера от години води балансиран бюджет. Ние не сме от тези общини, които
надуваме изкуствено някакви приходи, за да можем да правим някакви разходи, а се опитваме с всичко това, което можем да съберем като данъци. За съжаление, не сме като някои богати общини, които имат допълнително приходи в своят бюджет от концесионни такси, гори и земи и така нататък. При нас бюджетът се формира от преките данъци на нашите жители и на бизнеса в нашия град. Така че на базата на всички тези данъци, които ние предвиждаме и налози, че ще съберем, сме направили действително един балансиран бюджет. Бюджет, който, разбира се, сме гледали първо да покрием всички социални разходи, защото за нас това е най-важно. Хората в нужда да не остават без финансиране. Държавно делегираните дейности са достатъчно, за да могат да функционират центровите. Заделяме достатъчно пари за патронажа, който го имаме от десетилетия и който е една добра услуга в нашия град. Мога да кажа също, че сме за пример в тази посока. Разбира се, аз се гордея с това, че успях в предходният мандат да подкрепя децата от 6 месеца до 2 години, като имат ваучери за купуване на храна. Също е заложено в бюджета. Това, което направихме, което продължаваме да правим, е да гледаме напред, защото с вас сме говорили неведнъж, че държавата и европейските фондове успяхме да привлечем немалко средства. Двете училища големи, младежки център, централна градска част, нова спортна зала, да не ги изборявам, беха изборявани седмиците назад достатъчно пъти, знае се и от вас, от обществото. Това, което съм направил в бюджета, е да гледаме напред и да проектираме. Местните парламентаристи дадоха добра оценка на бюджет 2024. Като цяло виждаме един за пореден път добре направен балансиран бюджет, който предполагам ще бъде изпълнен напълно. Подкрепяме и виждането за резерви, за да може да бъде реагирано при необходимост. Аз ще подкрепя бюджета, защото той е балансиран с всичките резерви, които са предвидени, обхваща цялостния живот, така да се каже, на община Пещера през следващата година. И най-хубавото на бюджета е това, че може да бъде актуализиран. В сравнение с 2023 година, за 2024 са увеличени общите бюджетни взаимоотношения. Общата субсидия за делегираните от държавата дейности и целевата субсидия за капиталови разходи. Безплатни хирургични прегледи за деца до 18 години се провеждат в Пазарджик. Извършва ги един от водещите специалисти по детска хирургия в България, професор доктор Пенка Стефанова. Въпреки голямата натовареност на екипа, хирурзите отделят 2 дни, днес и утре, в които напълно безплатно да прегледат децата от Пазарджик и областта. Клиниката по детска хирургия към УМБАЛ Свети Георги в Пловдив съвместно с МБАЛ Пазарджик организират безплатни прегледи за деца. Консултациите извършва екип на клиниката с ръководител професор доктор Пенка Стефанова. Целта на профилактичните ни прегледи, и искам да благодаря първо на ръководството на УМБАЛ Свети Георги, че поощрява тази инициатива за здраве за нашите деца, в лицето на професор Джамбазов, който е директор на УМБАЛ Свети Георги, и разбира се да благодаря на колегите от Пазарджик, които ни посрещнаха с отворени обятия, с разбиране, с желание да ни помогнат. Ние, стъпвайки на пазарджишка територия, дойдохме като на гости при добри приятели. А това, което ние искаме да помогнем, това е преглеждайки всички деца от 0 до 18 години. Родителите могат да потърсят консултация при специалистите при проблеми с храносмилателната система, урогениталната система, вродени аномалии, коремни заболявания, както и други хирургични заболявания. Нека хората да се обръщат към нас своевременно, но да търсят да пият от извора вода. От нас. Не, че нямам в предвид, не ме разбирайте погрешно, това не е реклама, това е просто един апел на майка, на доктор, на дългогодишен борец за живота на едно дете. Професор Стефанова се надява тези безплатни прегледи да станат традиционни в Пазарджик. Наистина е прекрасно,
че ние се радваме на такъв радушен прием от страна на колегите, на цялата болница в Пазарджик, но добре е и би било прекрасно, нали, общината на Пазарджик също да влезем във връзка с нея, с кмета на града, и ще предприемем действия, разбира се, в тази посока, защото не искам да изпуснем децата, които са в детските градини, в училищата, в яслите, ако щете едни срещи с общо практикуващите колеги. Аз съм готова на лекции, на обучение, на всичко, което се налага. Колкото по-рано хваним проблема, толкова по-добри ще бъдат резултатите за българските деца. По време на прегледите се извършва оценка на здравословното състояние на детето и се прави препоръка за лечение, ако такова се налага. Вълнуваща драматизация на разказа «Апостолът в Премеждия» пресъздадоха третокласници от начално училище Васил Друмев в Пазарджик. Спектакълът е по повод 151 години от обесването на Апостола на свободата. До Софийската полиция! В София е пристигнал неустрашимия георг Васил Иванов Кунчев, по прякор дякон Левски. Представя се за търговец на вълна, организира комитети, рус, сивок, мъшъв, среден ръст, с черно сако. Да се намери! Така в начално училище Васил Друмев в Пазарджик третокласници се въплатиха в ролите на Васил Левски, Али Чауш, Чиракът Браснар и претвориха с актьорско майсторство случката в Филчовото кафене. Децата избраха да представят кратък мини спектакъл, посветен на безсмъртието на Апостола на свободата Васил Левски. Колко време ви отне подготовката? Подготовката ни отне около 2 седмици, много усилен труд и много работа и много голям ентусиазъм. Децата с каква енергия и емоции се включиха? Много присъци приеха всичко, изживяха цялата тази емоция и резултата наистина е много доволен. А вие на какво учите вашите ученици? Какво е важно да знаят те от нашата история? Освен на възпитание, на навици, да бъдат грамотни българи, те трябва да бъдат исторически грамотни. Трябва да познават своите герои, своите личности, дали живота си за свободата на България. А Левски мисля, че е най-светлият такъв син на България. Най-заслужил, не че другите не го заслужават, но по неговите дела той е най-заслужилия. Защото ако не знаем историята си, ние няма да имаме и бъдеще. Учениците, облечени в дрехи от преди 150 години, влязоха в ролята на дякон Левски, както и на останалите персонажи, и пресъздадоха една емблематична за националното ни самочувствие сцена. Самият спектакъл е нещо, което може да ти пресъздаде по някакъв начин това, което се било случвало в миналото. Моята роля е на телеграфист. Какво правиш? Аз пиша писма и ги казвам като цяло на турската полиция. А ти какво мислиш за спектакъла? За спектакъла мисля, че стана много добре. Инициативата е посветена на 151 години от обесването на Васил Левски. Внезапно ветровете млъкват, колвачницата става тишина, угасва всичко, над земята мръква, изчезва даже людската тъга, обезлюдена и сама изгаря. И само знамената до сега очакват още своите байрактари. Няма как да не помним вълнуващия разказ «Апостолът в Премеждие» за неустрашимостта и хладнокръвието на дякон Левски. В
навечерието на Международния ден на доброто, младите хора на Пазарджик с поредна нестандартна инициатива. Членовете на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, членове на Българския червен кръст и община Пазарджик провокираха хората в центъра на областния град. Вижте как. Датата 17 февруари се отбелязва като Ден на спонтанните актове на доброта. Този празник се отбелязва независимо от националност, етническа принадлежност или религиозни убеждения, защото доброто не зависи от външните ни белези, а от вътрешните такива. Направи комплимент на хората, с които се видиш днес, е само едно от посланията от младите хора на Пазарджик. Първото издание на нестандартната кампания за Пазарджик стартира именно от центъра на областния град. Утре един много хубав ден и искаме да потикнем хората да направят нещо добро с нашите хубави картички, като имаме доста различни картички и специално моята пише изпрати хубава мисъл на приятел, който е далеч от родината. Добрите дела сами по себе си трябва да ти доставят удовлетворение и в същото време, давайки нещо на другите хора или помагайки им, ти не трябва да очакваш награди. Това е истинската доброта, убедени са младите хора. По-реално ще правите? Ще раздасаме картички на хората, ще ги потикаме да правят спонтанно добро утрешния ден, на днеска или утрешния ден, и когато могат. Някакво послание, да? Направи комплимент на хората, с които ще се виждаш днес. Инициативата срещна усмивките и одобрението на пазарджикли. Чудесна инициатива, стига да е от сърце. Как намирате инициативата на младите хора? Благодаря, прекрасна е. Не забравяйте, че от оставащите ви 317 дни от годината ще запомните само тези, в които сте направили нещо за другите. Понякога дори една усмивка е сторено добро, защото сама по себе си усмивката е щастие. В следващия репортаж ще ви срещнем с композитора Румен Спасов. За първи път той бе в село Семчиново, където гостува на оператора Евгений Попов. Композиторът има важна роля във филма «Живея високосно», който се излъчва по телемедия. Румен Спасов се занимава с музика от дете. За него тя е магия, която се старае да предаде и на своите почитатели. Мисля, че бях някъде в 5 или 6 клас, когато ми купиха първата кремона, а това е последната кремона Рондо, която е много специален инструмент, електроакустичен. И се радвам, че така моите активности напоследък съвпадат с 80 годишнината на поета Георги Константинов. По негови стихотворения имам няколко песни. Композиторът има важна роля във филма на оператора Евгений Попов «Живея високосно». Много находчив този филм. Радвам се, че бяхме на една сцена с утвърдени, наистина утвърдения певец и композитор Кирил Маричков, същото с доктора Христо Деянов и колеги артисти ваши. Предстои също едно представяне в родния град на Георги в Плевен. Сега ще бъдем на 19 февруари. Надявам се скоро и в Пазарджик да бъдем. Румен Спасов бе на гости на операторът Евгений Попов. Според него пазарджишкият регион е уникален, красив и всеки трябва да го посети. Аз обичам да пътувам с теснолинейката и съм минавал тук наблизо Варвара. Но в това китно селце за първи път съм тук и съм много благодарен на нашия приятел, че и ваш колега също, че се оказах тук. Ето, петли пеят, птички се връщат от топлите страни. Прекрасно е. Творчеството е най-добрата сфера, в която човек може да се реализира, споделя още композиторът. Със своята музика се надява да докосне сърцата на хората. Творецът дава и един съвет на младите. И ако наистина има млади и талантливи хора, много, българска майка и юнашка ражда много таланти, те трябва не просто да бъдат бутани там да се интересуват, не да бъдат, въвличани в инерциите на това, което уж било модерно, от което уж се продавало, а наистина да бъдат оставени на мира да работят и да има добри учители с тях, разбира се, добри примери да имат.
Какво е за вас музиката? Ами, през последните години за мен музиката е свобода преди всичко. И желание да изразиш това, което вероятно вълнува и други хора. За това самият той след време тихата заменя с друга тиква. И преди да се разделим, нещо в анонс. На 19 февруари от 17 часа община Велинград организира поклонение пред паметника на Васил Левски до едноименното читалище в квартал Каменица, където ще бъде отслужена панахида. От 18 часа в залата на читалището ще се проведе възпоменателен концерт. С тази информация емисията ни завършва, следва синоптичната информация. През уикенда всичко най-важно от региона и страната можете да намерите на обновения ни сайт telemedia.bg. Новините от петъчния 16 февруари, както и видеорепортажите, можете да гледате и в профилите ни в социалните мрежи. Спокойна вечер и приятни почивни дни от нас!